И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Иван. И днес ще направим нов сервер. На сервера и ще се опитаме да го развием максимално. Да започваме! Сет! Нещо си. Ей, аз на Creative ли пуснах, бе? И да ще паузирам клипа, докато го оправя. И така, здравейте, оправих го. Да не си помислите, че съм чейтър. Ще изпърля някои неща. Не, торчовете ще си оставя. Така. И саплингите не ми трябва. Готови сме. Тези неща си берем в инвентара. Опа! Сега ще ви покажа къде да откриете второ село. Т.е. пясъчно. Както виждате, тук има едно село. Всеки път се падат различни неща. Отчете. Не, всеки път се падат същи. Но вие май не знаете къде е другото село. Даже ние можем да си направим портал. Ме гледаме. Трябва ми малко книги. Ама тук няма да се разбира книги. Не, ще ги върна. Така, тук май има ферми, да. Видим само за тези неща. И малко, ако си да се съдомещи. Бомба! Готови. Картофче. Йо! Да фок. О, добре, картофче. Добре, не виждам мортови. Това е това е зле. Аз по-добре. Пак, пак. Можехме да видим къде е мина фърма, ние сме тук. Аз съм. Това е, тук пак са картофи. Ето. Но поне имаме манго да е. Ще се заселя в другото село. Така да тръгнаме. Да тръгваме. Както виждате, като сте обрали нещата, идвате пак тук. Опа. Скачате, скачате, кога да видите? Море. Тръгвате насам. И завивате. А не, продължавате направо и после завивате. Вървите, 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 вървите по реката.
zonas e tam, cadê que eu tô? Lê como é bug vai sorrir a tua. Por escata, corite. Si, da é 999. Долго трябва да подходите, ако имате дърво, може да направите лодка. Но си искам лодка. Вървите само по реката. А, виждате ли там пясъка? Отивате на пясъка. Виждате планини. Както са планините. Тук има една такава дупка като Г. Продължавате по нея направо. Тук точно не си спомням къде беше. Май беше на сам. Ей, не взема ден. Не си спомням къде беше, казвам ли? А, ето го. Да, значи пак продължавате по тази ръкичка. И да достигате, то е, както видяхте, онази планина. Като отидете на нея, само на лаво по диагонал. Но аз тук не както ще треми взима демидж, бе. Това е. Ето. Видяхте ли? А, как бъги аз мога. Е, бе, бе. Трябва ми айра. Е, направо портал ще трябва. Порталът ми ще е тук. Колко на колко се правеха? Много съм тъп. И така. Надявам се, че ви дадох хоро. Как? Аз ще читна малко. Ама не е, ще провалих тук нещата. Пак ще дойда тук.
И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. До другия път. И ако ви е харесало, дайте 5 нагоре. Абонирайте се за моя канал. И ще се опитам. Ако поне 11 абонирания имам, ще се старая всеки ден по 2 клипчета да има. И да, чао!